на вътрешно. Защото стара вече, това няма нужда домашна котка. Еми не е смисъл след 9 години, вече няма нужда да си бил изградил. Айде, Мишко. Айде. Той идет де си бота котка. Мамо му да идвам да се даде. Те не всички пакет на салфетка ми дават. Да. Много му сипваш. Лето, че се стряска тая яде, не ми първиш тази торта.